Другата скандинавска концепция, която избрах да ви представя като източник на вдъхновение, е хюга. Основната есенция, която тя предлага, е усещането за пълноценността на настоящия момент, на това да сме тук и сега в обкръжението на най-близките си любими хора и всъщност тази топлота и взаимност, която изпитваме с тях в студените зимни нощи, когато сме заедно, пием топъл чай или какао, гледаме или играем на нещо в къщи. Онзи момент, който попиваме с топлината на обкръжението си. По какъв начин за вас това би могло да вдъхнови утрешния ден? По какъв начин присъствието и близките ви дават повод за ентусиазъм? Това е основният въпрос, който да си зададете и да потърсите през него нови идеи, нови реализации, нови усещания и емоции. Пишете ми в коментар дали и как ви се е получило.